като имаме предвид, че той е с алергия към кравето мляко. Това е още от раждането му, с последици от бронхити и астматични пристъпи. Това нещо може ли да се ползва от това дете? Да, много важен въпрос, тъй като тази алергия може ли да бъде преодоляна пак чрез мляко? Така, това са продукти. По отношение на алергията си имаме специален противоалергичен ентеросан 44 се казва. Той е в блистери. Навярно в следващите предавания ще го покажем, но нека зрителите знаят, ентеросан 44. С него са преодолени алергии по 20 години на хора, които не са намерили никакво друго спасение. Да, в тази книга са да описани. Така, за алергията за мляко трябва да се спазват всички изисквания за избягване на млечния белтък. Но могат да ползват като помощно средство, защото често пъти алергията идва и е плод, наслагват се. Синергизъм се получава между двата ефекта. Едното от ефекта на млечния белтък, а другото от влошената микрофлора и нарушеният баланс на микрофлората и токсини, които се образуват в резултат на това. Така че като помощно средство, нека се избягват да спазват всички изисквания лекарски и заедно с това, щом е дете, четвъртинка, ентеросан 44 в блистери, зелени блистери. Да, отговорихме, нека да отговорим и на следващия зрител. Здравейте! Ало? Ало? Да, чуваме ви, здравейте. Здравейте. Искам да се обърна към уважаемият професор. Да. Който искам да задам следния въпрос. Може би от 2-3 месеца имам проблеми в стомашния тракт. По-точно разстройство запек. Направих консултация, вследствие ми приписаха Дуфалакс да пие, което го пие, изпила съм 3 шишета, което се предлага по аптеките. Нямам почти никакъв ефект. Дали може нещо да ми каже какво трябва да правя? А имате ли диагноза? Поставили ли са ви диагноза за причинителя на тези промени? Не, диагноза нямам. Бях в Иван Рилски, на болница ли, клиника ли, какво е. И там след преглед, гледа на екограф и обясних всичко каквото е, ми приписах Дуфалакс и още едно лекарство, което в момента удобно ли е малко? Ами ако не забавяте много в предаването, но в случай междувременно може да отговорите, професор. Казва се ми Мотилиум. Мотилиум, да, и той е известен преди. Знаете ги, професор Муров, да отговорим на нашите въпроси. Сега, значи, чувствам се така много напрегната, притеснена силно, мисля си само лоши неща. Какво бихте ми казали? Какво да правя? Когато възникват проблеми на стомашно-чревния тракт, безспорно трябва да се консултирате с специалист гастроентеролог. За да има поне диагноза. За да има диагноза. Но напълно безвредно в профилактичен план е да се вземете ентеросан основен, в който има и лактобацили, и бифидобактерии, които помагат за облагородяване на стомашно-чревната микрофлора и процеси и проблеми, възникнали от нарушен баланс. Но задължително трябва да се консултирате с гастроентеролог. Когато говорим за този тип заболявания, налага ли се и прилагане на някакъв вид диета, успоредно с приемането на пробиотиците? Вие казвате, че... Сами по себе си те не изискват диета, но да кажем, има една спукана язва, болния, докато настъпи определен възстановителен период, той трябва да спазва определени диетични изисквания. Но имаме случаи, след като преминат симптомите, преминават си люти чушки, си едат и всичко. И може би в този план да кажа няколко думи за онези пробиотици, които днес разглеждаме за гастроентерологични заболявания. Значи, първият пробиотик, това е ентеросан основен, който е най-масовия, най-евтиния, най-търсения. Приема се по 3 таблетки, сутрин, обед и вечер по 1 таблетка преди хранене. В рамките на седмица, а профилактично човек може да се го взема по 1 таблетка перманентно
и да си поддържа стомашно-черевната микрофлора. Да. Вторият ни пробиотик се казва Enterosan ABB 2000. Той е специализиран против язвена болест, гастрити и ентерити, възпаление на червата и в стомаха. С него имам личен опит. ABB 2000, спукана язва. Вие имахте спукана язва? Аз лично спукана и то провокирана от един антибиотик. Имах възпаление на сливиците. Няколко дена така викам да избързам, да ликвидирам тази инфекция. Сам ли решихте да го взимате професор или си консултирахте Сам отидах в аптеката. И си го купили. Лошо, без провокацията беше жестока, да. Но само с ABB, Enterosan ABB 2000, нищо повече и оттам след това повече антибиотик не съм споменувал да ползвам. Разбира се, когато зрителите слушат, нека да знаят, че ние не сме против антибиотиците. Антибиотиците трябва да се ползват по принадлежност. Имате тежка инфекция, тя се преодолява с антибиотик. Имате хирургическа интервенция, без антибиотик не може. Но безобразното ползване на антибиотици често пъти ни водят до много тежки. Да, дори нашите зрители, може би и те ще свидетелстват, много рядко се прави антибиограма, което според мен е задължително. Дават се широко спектърни антибиотици. Така ли? Много често не се прави и се предписват антибиотици и се получават много алергични реакции. Затова, нали, поне тези новите, новия клас, който навлезаха в лечение на заболяванията вирусните, препоръчваме на зрителите, нали, съвместно с тях и малко след това да приемат Enterosan основен, за да могат да се отстраняват тези странични ефекти. Имаме отново зрител с въпрос. Здравейте! Здравейте! Да. Обаждам се от София, казвам се Маргарита. Имам един въпрос, който вече е проблем, който от 2-3 години е при мен. Подуване на стомаха и на корема общо. Просто подуването е като в 6-7 месец бременна. Не знам на какво се дължи това. Бихте ли ми обяснили някакъв съвет да ми дадете? Да, Enterosan основен е предназначен преди всичко не само за профилактика и лечение на тези проблеми, свързани с метеоризъм се казва заболяването. Да. Нарушен баланс. Изследванията в клиниката Царица Йоанна в гастроентерологията доказаха как се потиска газообразуващата микрофлора с ползването на Enterosan, т.е. клинично е доказано, описано е в книжката. Ползвайте преди хранене Enterosan основен. А и от другата група е Enterosan ABB, ако вземете, ще получите също изключително добър ефект. Може би да се довърши приказката и за другите два препарата. Enterosan България е предназначен за колона, за дебелото черво. При ранно образуване на полипи, при запек, ползването на този препарат, както и при хирургически намеси, често пъти хирургично отстраняване на тумори или на доброкачествени образования полипи, понасенето на химиотерапията, лъчетерапията. Значи, когато се ползва този пробиотик заедно с терапиите, много по-лесно хората понасят и вече много лекари предписват Enterosan България, който е единствено предназначен преди всичко за проблемите на дебелото черво. И последният Enterosan Forte, това е от групата на Forte значи силен, значи ще го засили. Този пробиотик е предназначен за холестерола. Много хора се оплакват от повишен холестерол, а следствията по-нататък ги знаете. Даже наскоро, преди 2 месеца, имаше по Евронюс съобщиха за спирането на един химически препарат, да не казвам фирмата, известна фирма, в която изключително много доброволци са си отишли от този свят при изпитанията на този препарат. Enterosan Forte е безвреден и само в рамките на 1 месец вкарва холестерола в нормите без каквито и да е отрицателни последствия. Да чуем и последния зрител в днешната ни среща. Здравейте! Ало? Да, чуваме ви. Добър ден! Добър ден! Сина ми е астматик. Така. Много време ползва антибиотици и има кандидоза. Дали е полезно препарата да се вземе? Професор, ако може да ни отговори.